Здравейте, потребители на YouTube! Тук днес аз съм Explain и до мен е Тони, вие го познавате като Xblo. И днес ще си имаме на Hitman. Да. Една от най-готините игри за мен. Така да кажа. За Валю, да. Започваме. Валю, започвай. Ако не знаете името ми, истинското ми, аз съм Валю и така. Ето в Hitman. Сега да видим на къде трябва да ходим. Към... На къде ще ходиш по-скоро. Бъркам, защото в повечето част игра. Да. Ти си снимал повече клипове от мен. Така. Бас. Така. Майката на това момиче, ние го гледаме. Извинете ме. Ние го гледаме, но за съжаление ще трябва да убием майка му, което не е много приятно. Тя не знае за това и се надяваме да не узнае по-нататък в играта, но ще разбере. И да започваме да играем. 12.47. И в 12.05. Колко? 12.52. И 3 там някъде. Така, само тук минаваме. Така, трябва да минем от тук. Я ще има. За да залегнем. Така. Трябва много да внимаваме какво ще стане. Интересно. Има нещо, което трябва да взема. Ето го, май трябва да го метнем по него. Не трябва да го ударя с него. Така. Така. Така как Так. Вау. Гледай да спиш. Така. В кофта. До кофте. Не, ще го туря вътре в кофта. Да, ще го туриш. Знаете, много се бъркам това, защото в повечето случаи аз играя на този компютър на Валю. Той ми е нещо като старши сътрудник, геймър, ютубър. Вая Валю сътрудник. Ютубър, геймър, геймър, бла бла бла. Сега ще го гръмна ли? Моите любими пищаци. Хедшот на АФК. Гетрек. Валю, браво, добре го уби, брат. Аз много рядко оцелвам хедшоти. Точно с такъв мерник. Сега какво? Дори трябва да гръмнеш. Най-вероятно. И той ще го гръмнеш. Сега трябва да вляза, може би трябва да вляза в тенис корта. Не знам точно. Сетих се, трябва да скрием трупа. За да мога... Имам и още един друг труп. Един трябва да скрием. Да се скриеш. Лагай и се махай. Ставай сама, ще... Тази любимата фраза са на красивата. Лега да спиш. Падналатка. Как си съм? Падналатка. Трябва да скрием труповете. Чекпоинт. Сейвна се. Така, само сега трябва да скрием. Нищо няма да крия, бе, батка. Писна ми да криеш. Ходи и гърни, тия бат. хора ще ги намерят, нали знаеш? Нека ги намеря, бат. Слушалката излез. Да, аз излез. Много се обърквам, извинете. Така... Тук има хора. Сега трябва да задържа... Контрол трябваше да се задържи. По-скоро... така, за да разбера къде са хората.
Никой не ме заподозира, интересно. Макар че в повечето случаи трябва да взема неща и да ги ударя по главата с тях, тогава да ги убия. Но сега действам по по-лесния метод. Не мога така да го оцеля, трябва да се приближа. Заподозряха ме. Най-добре да ги гръмна. Виждаме педараса. Най-много ме кефи Хитман, защото той е все едно в матрицата. Може да забавя време, за да се прави на... Да, изглежда така готино. Има една много яка нещо като, така да кажа, магия, която прави той. Все едно спира времето и трябва да наглася едни черепчета на хората. И когато ги наглася, бум, бич, някак си много бързо започвам да ги стрелям и ги изгърбвам всички като камили. Хубавото на пистолета с заглушител. Обаче има заглушител. Просто да няма заглушителата. И тук е един гърмеш и пукаш. Сега мисля, че трябваше да убия един градинар и да се преоблека като него. Видя те, Вана. Този педарас не видя къде да видя. Да видиш къде ще да видя. Унищожи педараса. Умря почему си. Клирна, Вана. Клирна го вече. Трябва да намеря някакъв градинар. Или по-скоро да се преоблека като тях. Тук имаше някакви хора, които трябваше да... За малко да ме види, за малко да ме види, за малко да ме види. Видя. Унищожение. Дева педараса, дева майка му, дева. Трябва да задържа. Предавам се, ама не. Дай, бич. Нокаут. Дум. Довиждане, дай да спиш. Така, да ходим на любимия ми пищак. Сега няма нужда да се криеме, защото се преоблякахме като него. Най-добре да се изправя. Така. И сега най-лесното, когато някой човек те заподозре, просто трябва да задържиш контрол и така нещо там правя с главата си, чешам шапка, нещо и така. Интересно е. Най-добре е да тръгвам към мястото, така. Те няма да ме видят, така или иначе. Хей, приятел, как сме? Батера са. За да държа контрол. И ето, вижте как правя с шапката си. И това мога да го правя, докато това от дясно, жълтичкото е пълно. Така. И най-добре си да бързо, контрол. Къде ми е контрол, бе? Хора, не мога да правим по-голямо клипче от 10 минути, това ще го направим 10 часа, затова сега спираме първата част.